Здравейте хора, това първи аз пък винаги се бъркам с първи, втори епизод на Blood Strike и днес ще се опитаме да вземем Gold. Като минем съда група. Най-трудните неща са в съда група. Така че ще се пробваме там. Няма да стане. Пълна стара армас. Може ли да стане се? Ще стани. Аз за мен бит брата. Това файн. Не, значи на М група. И един плеер само остана. Не иска. Какво беше това? О мага, не ми дава играя ли? Това е много тъпо, няма да ти даде да играеш. Какво е това? И писна ми вече. Ще дадеш да игра. Еми няма да играем тук. Аз искам го да играя там. Тук... Се няма да даде да ставам 100%. Баховен глуп. Не. Мога да видим дали сега ще ми дадем. Един... Еми добре. Тъпнгерска работа. Ще има само зомби сървър. Аз не искам зомби сървър. Добре. За какво са толкова малко плеер? Хедшот. Кой герой убив? Трипл кил. Мултикил. Като съм със съм я добра. Рано съм добър в тази игра. Няколко иска да се абонира и да играе с мен на нея, може да звънка. Като съм 16 лева, не си мисля, че съм мега нуб. Защото в Global Strike съм 19 лева и не мога да си купя по-силно оръжие от първото. Така че не си мисля, че съм нуб. Видяхте ли, килвам някакви и в началото едва, като джойнах, килнах и то жена. Але, лами, те ми скачат нищо, те са повече. Мисля. О мага, това прави holy shit. О мага, това се е за shit. Ти ми трябва. Как е някакво целта се? Хедшот. Дабл кил. Амче. То... О мага! Добре, някакъв с моето оръжие му бе. Але? То си не може да го целя. Не ми се пречи! Дабл кил. Мале.
Че тук има такова оръжие, бе. Ще направя хак като тя. На едно място дете имам хакерски комп. Аз вземам снайпера. Взех тъпото оръжие. Мисъл нацелям. Смисъл нацелям. Оп. За къде се запътил, бе, пич? Иначе. За къде се запътил? Дабл кил, ма умря вече. Да съм снайпера много силно, ама с един точен снайпер. Ай, пер. Нали е. Спиди се! Това е и оръжие малко яко. Стига става картежница. Не съм против нея, ами съм против другите да имат. Защото е много силно. Аз искам такива неща. Аз искам такива. Сори. Как да убия и двамата, като един с моите оръжията. Всички само убиват. Аз също един. Аз също един, честно. О май гад. Опаля! Които се скрил така? Дим го няма. Аз се крия така. Към много добре се крия. Ще ти скача. Като скача така. Ще ги направиш на нищо. Омага. Ако клея ще фърля на фашка. Не скавя се. Фашка. За вас. Омага как? Но как се случи това? Все. То ще не умре никога. Бати прото. Излиза всякъде ще има. И ще загубим, това ви се вижда. Омага, ако аз съм първ, значи сме загубени. Пей. Как му уби по стената този? Ако му убил с граната, вече вярвам. Аз съм човек, ако ще ми увеличи киловете. Тук аз ли съм? DDC и някой да ни увеличи киловете. Стънвам. Мами. Аз съм много добър. Как ще му убият пръстената? Това е напълно невъзможно. Какви ми са правите? Мадонки. Да, бовкер. Как ще му убил там? Е тъпото оръжие на света. Ако сега се убия, на най-голяма пишна света.
той си... И кой ги убият всички ти? Вече ми дадат един кил. Всички там ми убият. Но един кил да направя. Ами, откъде изкочи? Нали умря? Мага, най-честната игра на света. Откъде ще ми изкочи някакъв? Аз му уби, ясно е. Няма да ми го вземе, някой друг ще му уби. Това е ясно. Дерота! Как ще спечелим? И тя съм измамница само. Той 11 лева с братва. И кажете ми, аз съм 14 лева и нямам друг. Аз съм с първата ножка. Ами честно вече. Но 11 лева да има братва. XP! Представи си за XP-та! Ай, спи! Стига с тези XP! Са пани нищо. Това... И това даже искам. О, XP, GP! Най-тъпите неща в целия свят. И все пак няма ми даде на карасо. Да ми даде веднъж. А само XP и GP ми дава там. Аз не знам. Да, че съм от губещия отбор. Аз винаги ще съм. Ако се една лошка сме. Тъпъл кил. Едва на началото. Мале, само мен ли съм убили, ама аз съм бати на оба. Ами снипче. Омага как. Давай, че... Как ни го оцелихме? Забих му 1000 патрони, момче. Сучат. Да, гледи. Са ти взех оръжието. Маняк. Ох, те са хакери. Как е възможно да биш хакери? Нищо не е последно от хакерите. Оръжия съм стъпала на памет. Байрен печи умрях. То му уби. Headshot. Double kill. Triple kill. Как го направя? И мисля това за всичко. Але чао, хора!